Once upon a time, there was a lost sailor who had been long roaming the open seas. But just when he was at the end of his tether, salvation appeared on the horizon. Filled with hope, he set out for land, totally oblivious to the kind of place he was headed to. Здравейте! Аз съм българ! Така. Каква дата е днес? 30 март! След малко почва любимото ми шоу. И така, представям ви господин Онуфри. А ето и първия въпрос за 10 лева. Как се казва планетата, на която живеем? А. Земята. Б. Марс. С. Слънцето. Или Д. Николай. Преди да дам къвто и да е коментар, искам 50 на 50. Да не би този въпрос да ви затруднява? Не, разбира се. Просто за всеки случай. Както решиш. Добре тогава. Нека компютъра се включи сега. Значи остават Земята и Николай. Кое е вярното? Като се замисля, като че ли чух нещо тия дни по новините. Нещо свързано с Николай. Дай да не рискуваме. Ще искам помощ от публиката. Но искам преди това да помоля нещо. Моля ви, който не знае отговора, да фиксира отговор А, Земята. Чакай, нещо не сващам логиката ти. Много е просто. При този жокер винаги има процент хора, които не знаят отговора, но са задължени да изберат някой. В случаят те ще натиснат отговора, който съм ги помолил. Така знаещите ще се отбележат правилния, а не знаещите отговорът посочен от мен. И накрая, дори да има 10% от другият отговор, ще знам, че той е верен. Защото щом са го посочили, въпреки че съм ги помолил да посочат другия, значи са знаели със сигурност, че е верен. Аз лично се оплетох. А ако самият отговор, който си посочил е верния, какво правим тогава? Това е най-добрият вариант. Тогава всички ще посочат него. Добре, разбрах, да видим. Моля ви, гласувайте! Изглежда странната ти логика има успех. 100% за отговор А. Явно и знаещите и незнаещите са посочили него. Или никой не е знаел отговора. В такъв случай всички са посочили отговор А. А всъщност правилният отговор да е Д. Мисля да поискам и третият си жокер. Ти ме разбиваш. На кой да звънем? На моят много добър приятел Марио Техното. Окей, звъним на Марио Техното сега. Ало! Ало, Марио! Здравей, обаждаме се от любимото шоу на цяла България. Твоя приятел Онуфри ще ти зададе въпрос. По нашите правила 30 секунди започва да текат сега. Здрасти, Марио! Значи, как се казва планетата, на която живеем? А. Земята или Д. Николай? Чакай да проверя в гуглето. По-бързо! Земята. Мисля, че в последният момент каза Земята. Освен, ако не е искал да каже, Земята не е правилният отговор. И така, нямаш повече жокери,
Какво е окончателното ти решение? Какво ще избереш? Отказвам се. Но това ти е първият въпрос. Дори да не познаеш, не губиш нищо. Няма значение. Аз дойдох да докажа, че и ние блондините имаме нещо тук. И мисля, че постигнах целта си. Ех, то с Онуфри, бе! И така, дами и господа, Онуфри приключи участието си с сума 0-0. А? Ако гледаш този запис, значи си обречен за винаги. Какво става тук, бе? Чуй ме добре. Единственият начин да развалиш проклятието се крие в стария фар. Стария фар? О, какво става тук? Ще сменя канала. Не можеш да смениш канала. Бързай към стария фар. Само там можеш да развалиш проклятието. Нали, ще се ласера от страх. И запомни, ако не успееш до полунощ, ще те сполети моята съдба. Бързо да се скрия при Аспарух. Аспарух! Аспарух! О, не! И на него му се е случило същото и е изчезнал! Не ми остава друго, освен да отида до стария фар, за да разбера какво става. Ето го и него! Най-страшната сграда в Нисебър! Старият фар! Пешо? Пешо, какво правиш тук? Да нямаш нещо общо с онзи ужасен запис? Не знам за какво говориш. Само знам, че докато си гледах телевизия си включи някакъв странен глас. Ако гледаш този запис, значи си обречен за винаги. Значи не съм обречен, защото съм сляп. Добре тогава. Ако чуваш този запис, значи си обречен за винаги. И така, гласът ми каза да дойда тук и да разбера истината. Заклещени сме. Нещо гнило става тук. Не вярвам наистина да сме прокълнати. По-скоро някой се възика с нас. Идва отгоре. Сега! Я! Полицай Борис! Добре ли си? Ехо! Добре ли си? Добре ли си? Ехо! Добре ли си? Ох! Какво стана, бе? Подхлъзна се. Господин полицай, мога ли да ви попитам какво правите тук? Първо, вие ми кажете какво правите тук. Ами и двамата гледахме някакъв страшен запис, който ни доведе. Не може да бъде. И на мен ми се случи същото. Всичко започна точно когато гледах телевизия. И вие ли гледахте си ни беден, стани богат? Не, аз гледах полицейски екшън. Есмералда, трябва да ти кажа истината. Не казвай! Кажи, Розарио. Нашата връзка е обречена, Есмералда.
Защото аз съм истинският ти баща. Не! Но как е възможно? Та аз съм ти майка. О, Есмералда. О, Розарио! Те ме разбиха. И така странното момиче ми каза да дойда тук и да открия истината, но явно съм заспал на горния етаж. Може би от страх. И откри ли нещо? Освен, че тук не става за спане, нищо друго. Значи сме закленщини тука. Дайте да потърсим някакъв изход. Хора, май открих нещо. Я? Прилича на таен вход. Изглежда бая страшно. Нямаме друг избор. Става все по-тъмно. Вече нищо не виждам. И аз. Много смешно. Явно сме в някаква стая. Чакай, май намерих ключа за светлината. Какво? Кажете ми, какво виждате? Глави! Какви глави? Хора! На всичките! Кажете ми, Нашите! Хора! Ей! Кажете ме! Хора! Ало? Не издържам! Българ, чакай! Успокой се, Българ, спокойно! Ще се измъкнем от тук, чули, спокойно! Полицай, бори се с нас! Бори се! Кажи му, че всичко е наред! Бори се! Бори се! Бори се! Бори се! Свършено е с нас! Борис е мъртъв! Мъртъв? Не. Проклятието ще погълне и нас! Това не може да се случва. Не и на нас. Не и сега. Прекалено сме млади. Затворени в тази тъмница, очакващи неизвестността да ни сполети. Да ни връхлети като ярост обзела кучка, бранища малките си. Но защо? Защо, Господи, това се случва на нас? На нас, бедните. Знам защо. За всичко е виновна телевизията. Да, телевизията! Този глобален плод на третата вълна ни доведе до тук, Българ. Защото ако не гледахме телевизия през цялото си време, нямаше да видим този запис и нямаше в момента да се чудя какво ли ще стане, ако доживея полунощ. Борисе, защо ни напусна? Защо ни остави да се справяме сами с бремето си, а остави доброволно тъмните чаршафи на проклятието да те погълнат? Обещавам ти едно, Българ. Ние няма да свършим като тях, не и като нашите приятели. Дължим им го. С внушителността на моя монолог и силата на лунната соната заявявам, че не съм готов да си отида с наведена глава и отчаянието все още е далеч, а именно добрата му сестра Надеждата ни е дошла на гости. Затова, Българ, стегни се, защото ни остава съвсем малко до полунощ. А до тогава ни остава да се молим. И ако с тази реч не взема Оскар, то се надявам поне ти да си ме разбрал, мой стар приятелю. Студено е, треперя, чувствам как силите ми ме напускат бавно, но необратимо. Проклятието се е надвесило над мен като дъждовен облак в Лондон. Няма сценарист на този свят, който да опише страха и празнотата, която чувствам. Късно е, Българ. Сега всичко зависи от теб, приятелю. С Богом, Българ. С Богом.
Пешо? А? Моментът настъпи. Вече не ме е страх. Знаеш ли защо? Защото всички, които обичам, са мъртви. И вече нищо няма смисъл. Добре тогава. Приготви се да разбереш истината. А тя е само една. А? Аспарух? Пешо? Приятелю ти падна в капана, защото днес ден е на лъжата. Уви, такива са правилата. Честит да е 1 април. Приготвя гаврата дълго време. Аз се вързах като пълен шмил. А аз се включих, защото бях им бреме. Честит да е 1 април. Честит да е 1 април. Чудесно помня моя 1 април. Все още лъжата не бях я открил. Аз се правих на пилена грил. Тогава си спомням, бях те убил. Честит да е 1 април. Честит да е 1 април. Честит празник, приятели. Нека епизодът свърши сега. Боже, как го обичам този ден. Приятелю ти падна в капана, защото днес ден е на лъжата. Уви, такива са правилата. Честит да е 1 април. Приготвях гаврата дълго време. Аз се вързах като пълен шмил. Аз се включих, защото бях им бреме. Честит да е 1 април. Честит да е 1 април. Чудесно помня моя 1 април. Все още лъжата не бях я открил. Аз се правех на пилена грил. Тогава си спомням, че бях те глупил. Честит да е 1 април. Честит да е 1 април. Абе, те кога казаха, че ще дойдат? Има време. По план малко преди полунощ. Малко преди полунощ ли, бе? Какво правим тук още от сега тогава? Ей,
Много сме прости! Ей, хора! Ако ви трябва музика за сватба или за погребение, оркестър Маниста е винаги на разположение. Нали така, момчета? Ай, каптан! Синко, кажи баба колко е часа, че дън си изтърва сапунката. Абе, аз как попаднах тук? Не мога да повярвам, че се залъгах и аз да участвам в това. Като кмет на този град все пак имам много задължения. Или нямам? Едва ми издържам. Чидо му е, не се ядосвай. Аме, Попе, и ти ли си тук, бе? Ей, хора, и Попа е тук. Само Хорацио липсва тук да завъртим един тексаски покер. Да вадя ли картите? Аз съм за. Попе? Хазарта е грях, Чедо. Бройте ме и мен. Фльорцън, въдите сте. Айде, тук обърнахте на казино. Забравихте ли си какво сме се събрали? Любке, в кой свят живееш, Любке? Влизам с 5 чипа. Извинявам се, но пак забравих. 4 попа по-силни ли бяха от 3 аса? Синко, сине,